2007 бе година първа. Година сложна и напрегната, нееднозначна и противоречива. Година на ново европейско начало, на много труд, на неочаквани премеждия, на нетърсени успехи. Година, която смени хода на българското време. Тя бе година първа в много отношения. Ние не се поблазнихме да сменим календара си, както по време на Великата френска революция. Но силните послания на 2007 ще звучат дълго в публичното пространство на България. 2007 течеше като че ли в различни ленти. В едната се нижеха кадри на възторг, високопарни слова, добрите постижения. В другата записахме трудности, сушата, наводненията, гнева от бавните промени. Растяхме неусетно и това също бе част от годината. Все по-малко вярвахме на приказки и речи, казани от високите трибуни. Все по-силен бе гласът на народа. Това също бе част от нейната уникалност. Една революционна формула. Ние, народът, все по-ясно звучеше от всякъде. Промяна достойна за едно ново начало. Ние бяхме част от народа през 2007. Бяхме част от проблемите на 2007. Послания, които отправяхме, бяха видими и разбрани. Това превърна годината действително в година на ново начало, на уникални изживявания, година на младостта. Хубавото е, че от близо 5 университета студентки участват на тези археологически разкопки. Самата инициатива ме е накарала да дойда тук, съхрани българското, която мисля, че е уникална. За първа година съм на разкопки. Надявам се да направим велико откритие за историята на България. Пак сме много приятна компания хора, което е много важно, защото и работата върви по-добре. Все повече летните семинари добиват една мащабност. Доброволната акция, която беше от преди 3 години, се развива все повече. През миналия сезон разкрихме и втората порта на рано-византийския град и това, че термите, техните топли помещения продължават. Трябва да усвоят, че археологията е преди всичко труд и отговорност. Обичам си страната и ето както ги гледам тези занамерени тук паметници, ми става гадно, тежко ми е. Летните университети, които наричаме археологически семинари, водят началото си от 2005. През 2006 продължихме с Плиска и Преслав, на античния Делтум, на хълма Трапезица, обрасъл с десетилетна гора, покрила свети места, манастира Свети Иван Рилски, 17 средновековни църкви с стенописи, изследваните и непознати за науката жилища на търновски велможи, некрополи. През 2007 бяхме навсякъде. В Плиска, Търново, край Бургас, в Смолян, Севлиево, Белене. Но не мащабите определят значимостта на работата, а тона, че една младежка инициатива прерасна в държавна политика. Акцията съхрани българското, привлече вниманието на Министерството на културата, на Българската академия на науките и провокира амбицията на кметовете да привлекат младите хора към решаване на проблемите на обществото. Освен програмата за Трапезица, отбелязването на Дебелт с първата в страната евротабела, обект на европейското културно наследство, през годината видяхме смисъла на дейностите на движението българско наследство и в друго. Да се говори за наследството без природа е анахронизъм. Още през 2006 ние се постарахме да привлечем по време на кръглата маса младежта и националните природни паркове, проведена в НДК на 1 ноември, Деня на будителите, вниманието на обществото към ставащото в природните паркове. Тази първа стъпка не бе бутафорна, нито следваща модата. Грижите за природния пейзаж, за горите на България, опожарени от недобросъвестност и злонамереност, са наш дългосрочен приоритет.
Хубава си моя горо, формулата на президента Първанов, не е конюнктурно политическо послание, а нов ангажимент за бъдеща работа. Трудна, но в името на съхраняването на природата на България. България претърпя тежки природни бедствия. Пожари, наводнения и така нататък. Пострадаха много селища, но пострада на първо място гората. И затова аз предлагам клубовете Съхрани българското, които свършиха и ще продължават да вършат много работа по линия на културно-историческото наследство, на археологическите бригади. Бригади ще има и за бъдеще, може би дори повече по тази линия, но предлагам от тук нататък, в близките месеци и години, да помислим и за една друга тема – опазването на българската природа. И предлагам да започнем една друга кампания. Нека да я наречем условно "Хубава си моя горо". В блоговете мнозина не разбраха това. Ще мине време обаче и вярваме ще бъдем заедно в името на природата, на гората, на младостта на България, а не за да бъдем нечие протеже или под нечий контрол. Младостта трудно се вписва в такива рамки. Не и днешната, не и тази, която виждахме около нас в хода на летните университети. Инсайт. Да бъдем вътре в нещата. Такива се видяхме през тази година. Ние не само критикувахме, ние бяхме вътре в процесите. Поехме това предизвикателство, защото бяхме вече на цели 3 години. Да се нагърбиш, да прокарваш нова пътека, нов път, да бъдеш част от промяната, от бъдещето. Това бе логиката на правеното от нас. Много се радвам, че всичко това, което започнахме преди няколко години, тук по-специално преди 2 години, вече дава своите много добри резултати. И всички може да се убедите, че хълма вече е по-различен, няма тази огромна растителност, провеждат се разкопки в няколко направления с видими резултати, който показва да се види, че Трапезица е един хълм, който има своето историческо място, може би не по-малко от това, което има Царевец, съседният Царевец. През 2006 година почнахме с Трапезица. През 2007 след нас там стъпиха археолозите и потърсиха помощта ни. След дълги прекъсвания отново започнаха така системни археологически проучвания на хълма Трапезица. Резултат и поставяйки началото на една дългосрочна програма, както за проучването, тъй и за експонирането на средновековните църкви и останалата средновековна архитектура, която ще се разкрие. През изминалата година хълмът Трапезица, второто по значимост крепост на столично Търново, също беше включена в програмата Съхрани българското и на 2 смени по 2 седмици. Млади бригадири, студенти от София, от Благоевград, от Варна, от Велико Търново, от Русе, на практика приоткриха това, което до края заостри вниманието на държавата, след което стартира един дългосрочен 20-годишен проект на Министерството на културата за цялостно проучване, консервация и експониране на крепостта Трапезица. Тук съм да разкриваме Трапезица. Интересът ми е общо взето популяризирането на, разбира се, българската история. Самия мой личен интерес е да се науча повече за историята на България и за втората българска столица. Емоционалният мотив е точно откриването на столицата на българското царство, на
нейните така богатства от миналото на така емоционалния сблъсък между минало и съвремие, което се осъществява точно при тези разкопки. Сега, ако отидете и заснемете, ще видите как съвсем слаби момиченца копаят, толкова са ентусиазирани, че ще открият нещо. Мисля, че това заслужава да се види от всички. Човек, като гледа това, няма как да не е патриотично настроен, особено когато се намираме тук на такъв исторически хълм. На нашите обекти знамето вдигаха с нас наши приятели, наши връстници. По прашните пътища на Странджа ние вършихме работа. Безшумно, но последователно. Лятото изостри сетивата на обществото към проблема. И ние бяхме вече вътре в него. И търсихме решение. Пролета бързо изтри усмивките и сладникавия привкус от речите от едни първи и все още чужди за българите избори. Дневният ред на обществото някак си се разминаваше с този на политиците. Младите потърсиха отговор на дълго време крити проблеми и най-вече отговорност за онова, което се случваше с Странджа. Някои от нас бяха с тях по улиците и площадите на София и Бургас, но ние всички бяхме заедно в Странджа от години. Ние не бяхме напускали планината. Тя бе родина на предците на някой от нас. Място на професионалното им израстване, на първите им истински човешки и професионални преживявания. Що по двора ходиш, керовна, та не весела. Дали ти, мама, карала, напобивала. В България открих една нова планина, която ме завладя с нейната красота. Открих едно селище, което успях да опозная днес, което ме очуди, много ме очуди, с това, че макар че се намира на границата, там живеят хора, които са сплотени, които имат еднакво мислене и които ценят и обичат България. Всъщност очаквах да видя нещо много по-различно от познатото ми, но срещнах отново хора с широки сърца. Аз бях Ася Владимирова от Нов български университет. Аз все още съм Вяра от Нов български университет. И аз съм. Ние сме пили вино, нямаме нужда. Готови сме? Забравих си въпроса. Скачи! Ще си взема ли изпита пред нас? Пред всички. Да, не са взаимни усилия. Да. Порекал доста. И ако уча доста. И камера! Аз съм Владо, тя е Дени. От Варненски свободен университет? Да, аз съм от технически и ние бяхме вашите оператори. Така.
съхрани българското име бъдеще, ако ние помогнем на Европа да надживее своите страхове. Ние сме народ, който винаги е живял на граница. Ние сме народ, който в момента е границата на Европа с останалия свят. Европа е успявала да вземе доброто от съседите си и да им даде доброто. Така че ние ще съхраним българското, като надживеем собствените си страхове от нашето бъдеще и тогава ще има бъдеще за всички в Европа. Всичко е култура, всичко е наследство, както фолклора, така и историята на археологията, всичко е култура и аз смятам, че има голяма връзка и ми доставя удоволствие и да работя на обекта. И аз и редовно и си пеех. Fataya strange planina никой при Странджа бе част от нашите ангажименти, любов и грижи. В Странджа ние се учихме да бъдем отговорни българи, лидери, професионалисти. Планината ни посрещаше с златото на своята есен, мекотата на своята девствена зеленина, буренясали пътища и пътината на странджанската архитектура на Долно Ябълково, сблъсъка с иманярите край Факия, украсените с страховити надписи на изчезнали бункери по старата граница. Красотата на родината. Странджа не бе бетонния мутренски барок от крайбрежните зони, а онези ниски стрехи, надвиснали над протрити стъпала, накацали по хълмове сред девствени дъбови гори, откъдето се види просторът на планината отвъд днешната граница, някогашните земи на предците ни. Неуловимата тъга по от миналото време просмукваше всеки миг, прекаран в планината. Ние вярваме, че ще намерим финанси и сили да подготвим нашата бяла книга за архитектурата на Странджа, за да бъде прочетена и осмислена като политически ангажимент и гражданска отговорност, за да се съхрани българското. Има една реална опасност от това. Аз категорично го казвам, че това е безумие и то чудовищно безумие, което става по морето като свръхзастрояване. Веднъж да се съхрани все пак в рамките на природния парк от Царево надолу района. Втори път да се съхрани това, което има като наследство и да се възвърне като живот. Най-важното от нашите обиколки е, че с този фотоматериал и тези заснемания, които подготвяме, има много голяма възможност в близкото време някои от тези селища да бъдат обявени за архитектурни паметници, което все пак ще донесе някакви средства, които ще помогнат за консервирането на тези къщи, защото, както виждаме, това е едно от малкото места, където има още такива. Това все пак го има само при нас. Ако изчезне тук, ще изчезне завинаги. И трябва да се помъчим да го съхраним, защото това е нашата история. През 2007 година преминахме по разбитите пътища на планината, за да достигнем до Сливарово, до Кости, Българи, Бродилово, Граматиково и оставим там частица от сърцата си и вярата в България в тази планина. По сестрима на съседната Родопа, откъдето преди векове българи са се преселили на изток към морето. Днешните рубци, странджанска етнографска група, бяха тайната спойка между двете планини. Но ние намерихме и други мрежи на паметта на българското пространство и свързахме в едно Родопа и Трапезица. Планините на България ни позволиха по-ясно да откроим целите на движението, културния пейзаж,
Грижата за наследството, за историята и днешната природа на България. Така се роди идеята да подарим на Родопа част от земята на друга българска светиня – Трапезица, където бяхме открили педе по педе величието на средновековния Търновград. Митичният юнак Момчил пръв бе бранил средновековното царство и неговата столица. Годината измина бързо, така както бързо отмина месецът на летните археологически семинари. Плиска, Търново и Дебелт, ние бяхме обхванати от общата треска на всеки докоснал се до земята на родината. Приел, че трудностите и работата за обща кауза не са просто думи, а задължение, което те кара да бъдеш гражданин, да плачеш и да се смееш, когато звучат песни и гори пламъкът на огъня. Автобусите, които ни докараха на площада на Смолян през лятото на 2007, тръгнаха от Търново, Дебелт и Шумен. Пред критичните погледи на гражданите, ние не се бояхме да покажем, че сме част от нещо ново, нещо силно и общо – грижата за България. Ще кажат, че